Това е рождения ден на фондация Искам Бебе. Днес тя става на 18 години. Аз бях там и за мен беше чест и удоволствие да бъда поканен. Но как започна всичко, сега ще ви разкажа. Първо отидах да взема моя верен спътник в живота от детската градина и се насочихме към Троян. Той през цялото време активно ми помагаше да шофирам и ме навигираше по пътя. Днес след дълго и след няколко живото застрашаващи ситуации, постъпих като отговорен родител и му връчих неговия Nintendo Switch, който помогна да прекараме пътя малко по-приятно и безопасно за всички нас. Времето беше отлично за каране и се насочихме към Троян с голям оптимизъм и щастие. За тези от вас, които не знаят, Фондация Искам Бебе е неправителствена организация, която в общи линии помага на хората да си имат деца. Провеждат серия информационни кампании, които свързват и насочват пациенти към съответните клиники и високоспециализирани лечебни звена, където много хора могат да намерят решение на техните проблеми, предимно ставащия въпрос за стерилитет. Фондацията има много координатори в цялата страна и абсолютно всички бяха в ресторанта. Когато отидахме, познавам се с повечето от тях, с повечето сме приятели и заедно сме успели да помогнем на страшно много хора да си имат бебе, чрез асистирана репродукция или без. Освен, че сме приятели, сме били в добри и в лоши моменти заедно и се харесваме един друг. Ние сме свързани и от друга причина. И това е именно стерилитета и лечението на стерилитета. Много от координаторите на фондацията сами са минали по този път, не са могли да си имат детенци, по този начин са попаднали в фондацията. Те са минали по пъти и знаят колко е трудно и за това помагат безкористно на твърде много двойки. На следващия ден времето е просто превъзходно и решаваме да се разходим от това, което ни казаха, че е единственото училище за планински водачи в България. Всички деца, а имаше много деца, се чувстваха отлично, като имаше много атракции за децата. Една от атракциите беше да се върже детенцето с каска за метално въже и да се пусне през течаща река на сравнително високо разстояние, което аз лично определям като съмнително удоволствие, но малките го харесваха ужасно много. След това се насочихме към местния природонаучен музей, който беше отлично оборудван, и не след дълго се насочихме към стената за катерене, като за пореден път се убедих, че нито аз, нито моя ген принадлежи някъде около скали за катерене. Времето наистина беше страхотно, ние някакси се озовахме в механата, където сервитьора ме гледаше така умолително, че просто не можех да му откажа да ми сервира една жива бира, която имаше страхотен вкус, и децата се насочиха към аниматора, който беше специално извикан, докато ние провеждаме нашата специална работна среща. А локацията за нашата специална работна среща беше именно Винпрома в Троян, където станахме свидетели на целият производствен процес на троянската сливова ракия и, разбира се, не успяхме да откажем да опитаме по една малко от специалните им запаси. Аз, разбира се, съм въздържател и напияно, просто нямаше как да откажа без да направя много лошо впечатление. Най-неочаквано на една от стените от Винпрома виждам лозунг, който спокойно би могъл да бъде използван като девиз на инвитро клиника. Много емоция. Така мога да опиша това, което ни очакваше на паркинга пред хотела. Няма как да не се замислим, че благодарение на помощта на фондация Искам Бебе, фонда по асистирана репродукция и съвременната българска репродуктивна медицина са заченати повече от 20 000 деца в рамките на няколко десетки години. Това практически означава един малък град. Насочваме се към ресторанта, където ни чака абсолютно празнична обстановка. Всички са по местата си и готови за празничната програма. Децата си отиват на детската маса, възрастните на масата за възрастни, където ни очаква още по някое друго питиенце. Изключително съм горд със своя син и много го обичам, особено когато чувам името му от водещата на предаването, защото той за пореден път печели призът и наградата за най-непослушното дете в абсолютно целия хотел. Не е след дълго и аз съм призован за приза и награда, и когато отивам, водещата буквално ми казва, че изобщо не приличам на лекар, но стига сме робували на стереотипи. Но нека не забравяме, че все пак сме на рожден ден. Време е за торта. Честит рожден ден, Фондация Искам Бебе! Аз съм доктор Явор Малинов от клиника Малинов и за мен беше удоволствие да споделя това пътуване с вас.
За повече ни последвайте, харесайте и споделете това видео.